Здравейте, миньони и нинджи! Както знаете от заглавието, правя ревю на ForeNJ благодарение. И тя ми направила ревю. Ето вижте ревю на миньон. Хуп! И да, тя има 236 абоната и аз съм се абонирал за нея. Тя прави яки клипове. Ето и плейлистите. Ето и абонаментите. Ето и абонаментите. Много са. Ето е информацията. Здравейте, аз съм фенка на Флора и на Джей. Абонирайте се за Лойд Нинджаго. Ето. Му за Wings Club Forever. Lego Ninjago Studio Alien. Зе Ninjago и Моро. Абонирайте се за мен. Тя прави яки клипове. Тя има 68 279. Се абонирайте за нея. И